Здравейте, аз съм Фори и днес ще се запознаем с филтърът Lens Blur. Той е предназначен да имитира действието на един реален обектив. С него можем да си блърваме дадени части от снимката, да имитираме Depth of Field ефекта и също боке ефекта на един реален обектив. Намира се в филтър, Blur, Lens Blur. Разделение на няколко секции. Първата Depth Map, с нея ще се запознаем накрая. Следващата Iris, това е самата диафрагма. От Shape си избираме формата на отвора на диафрагмата. Аз съм избрал триъгълна. Радиус задава силата на блъра. Ето виждате тези светлинни петна в така наречената наша снимка, примерно, се размиват до един триъгълник. Blade Curvature заглажда формата, която сме избрали тук, в случая триъгълник. Ето вижте как се закръгля триъгълник. Rotation върти нашата формичка. Секция Specular Highlights. Specular Highlights са онези светлинки или онези светлинни петна, които се получават в дефокуса на нашата снимка. Threshold. Значи, ако разделим нивата на яркост в нашата снимка от 0 до 255, с Threshold определяме от кое е яркостно ниво, примерно от 200 до 255, т.е. до чисто бяло, да се интерпретират и обработват като Specular Highlights, т.е. като светлинни петна. От Brightness си увеличаваме яркостта на тези петна. Секция Noise. Тук можем да си добавяме шум, понеже тук от големият блър може да се загуби структурата на нашата снимка. Но аз предпочитам да си го добавям в отделен леер, за да ми е недеструктивно. Сега да се върнем на първата секция Depth Map. Depth Map буквално преведено означава карта на дълбочините, или по-скоро карта на разстоянията на обектите, които са в нашата снимка от обекта до фокусната равнина. Понеже в нашата снимка няма информация за разстоянията на обектите до обектива, ние трябва ръчно да си създадем такава карта, или по-скоро да я нарисуваме. А за Source на картата можем да изберем Transparency на леера, който обработваме в момента, или прозрачността. Layer Mask можем да изберем маската, ако имаме направена маска към дадения леер, който обработваме, или някой алфа канал, който сме създали специално за случая. Аз съм създал тук един алфа канал. Сега ще отидем да го погледнем в Channels. Това е най-обикновен градиент. Тук нивата на сивото репрезентират дълбочината на всеки един пиксел, или по-скоро разстоянието на всеки един пиксел от снимката до обектива.
Да отидем отново в нашия филтър и да изберем този алфа канал. Ето виждате тук, където беше горе най-тъмната част в нашия алфа канал. Обектите са напълно на фокус. Долу, където беше най-светъл, обектите са в най-голям дефокус. Можем да инвертираме тази логика на алфа канала с invert. От Blur Focal Distance всъщност можем да изберем кое всъщност сиво от нашия алфа канал ще репрезентира обекта, който е на фокус в нашата снимка. Вместо тук да избираме точна стойност, можем директно да си цъкаме по снимката върху обекта, който искаме да ни е на фокус. Например, ей този. Цъкаме, той става на фокус. Тук се зарежда някаква стойност на сивото. Ето отново. Цъкаме. Това е общо взето за филтърът. В следващия урок ще вземем практически как се случват нещата.